В едно малко, но плодородно кътче на България, област Добрич, Иван, стар и мъдър земеделец, продължаваше да обработва земята, която наследил от баща си. Години наред тази земя го хранеше, а той я обгрижваше с любов и отдаденост. Полетата му, обгърнати в златистата светлина на българското слънце, бяха пълни с златна пшеница, готова да нахрани хиляди. Но зад идиличната картина се криеше една тежка и досадна борба, която Иван водеше всеки ден – осигуряването на вода за поливане. Иван се сблъскваше с огромни трудности при поливането на своите пшенични ниви. Водата беше от жизнено важно значение, особено през горещите летни месеци, когато без нея реколтата можеше да бъде загубена. За да изтегли водата от сондажа и да напои полетата си, Иван използваше стари и шумни генератори, които работеха на скъпи дизелово гориво. Това бяха агрегати, които често се разваляха и изискваха постоянно наблюдение и поддръжка. Шумът от машините бе не само досаден, но и изтощаващ. Освен това, горивото ставаше все по-скъпо, а разходите на Иван растяха с всеки изминал сезон. Това не беше единственото притеснение. Генераторите бяха капризни и често се повреждаха точно когато най-много бяха нужни. Иван трябваше да плаща за ремонти, а често се налагаше и да наема работници, които да наблюдават машините и да се грижат за тяхната правилна работа. Всеки ден, докато наблюдаваше генераторите, Иван се чудеше дали няма по-добър начин. Трябва да има начин, мислеше си той. Нещо, което не изисква толкова много труд и разходи. Нещо, което да работи само и да не ме изтощава. Един ден, докато сърфираше в интернет в търсене на решение, Иван попадна на сайта на XPI ООД, фирма, специализирана в соларни панели и фотоволтаични системи. Беше чувал за слънчевата енергия, но никога не се беше замислял сериозно дали тя може да бъде решение на неговите проблеми. Въпреки това, нещо в него го накара да направи първата стъпка и да се свърже с фирмата. След кратък разговор по телефона, Иван бе поканен да посети офиса на XPI, където експерти в областта на слънчевата енергия му обясниха как фотоволтаичните системи могат да се използват за захранване на водни помпи. Представи си, Иван, му казаха те, слънцето ще върши цялата работа за теб. Няма шум, няма гориво, няма нужда от работници, които да наглеждат помпите. Иван беше впечатлен, но и скептичен. Може ли наистина да е толкова лесно? Питаше се той. Но след като получи подробна презентация и видя примери на успешно инсталирани системи, реши да се довери на експертите. Екипът на XPI се зае с инсталирането на соларната система на полето на Иван. Те монтираха соларни панели, които бяха свързани с управляващ помпен инвертор, който командва самата водна помпа. Това не беше обикновен проект. Инсталацията беше специално проектирана да работи с енергията, генерирана от слънчевите панели, да се включва автоматично и управлява от разстояние. Иван наблюдаваше процеса с интерес и все повече се убеждаваше, че е на правилния път. Панелите бяха монтирани на стратегически места, така че да улавят максимално количество слънчева светлина през целия ден. Когато системата беше включена за първи път, Иван не можа да повярва на очите си, помпата заработи гладко и без никакъв шум. Нямаше нужда от генератора, нямаше нужда от гориво, нямаше нужда от работник, който да стои наблизо и да наблюдава. След като новата система беше инсталирана, животът на Иван се промени драматично. Най-накрая можеше да се съсредоточи върху това, което наистина беше важно – грижата за своята реколта, без да се тревожи за технически проблеми и излишни разходи. Първото, което забеляза, беше тишината. Полетата му бяха потънали в спокойствие, нарушавано единствено от звуците на природата. Тишината му позволяваше да мисли по-ясно и да се наслаждава на работата си. Нямаше нужда да чува ревящия двигател на генератора и мисли дали отново трябва да купува гориво. Освен това, разходите му намаляха драстично. Без необходимостта от гориво, спестените пари можеха да бъдат инвестирани в други аспекти на фермата. Иван дори започна да мисли за разширяване на полетата си, тъй като вече можеше да се справя с повече площи, без да увеличава разходите си за вода. И най-важното, нямаше нужда да наема допълнителни работници, които да наблюдават системата. Соларната помпа работеше безупречно сама, благодарение на XPI. Иван имаше повече време да се посвети на други аспекти на стопанството си и да се наслаждава на свободното си време. Историята на Иван е пример за това как технологиите и иновациите могат да променят живота на хората.
Благодарение на соларната система, инсталирана от XPI, Иван вече не трябваше да се тревожи за водоснабдяването на полетата си. Той беше свободен да се фокусира върху разрастването на бизнеса си и да се наслаждава на спокойствието на своята ферма.